Често ме питат защо моят чат GPT дава по-добри отговори, колкото техния. Аз съм Мария, завършила съм компютърно инженерство в Мичиганския университет и в момента консултирам жени на възраст между 25 и 55 години, които се опитват да започнат свой собствен бизнес. Уча ги как без бюджет и без екип да направят това, за което на мен ми плаща страшно големи пари като консултант. Имам различни типове клиентки, някои не знаят какво е това ChatGPT, други си мислят, че това е единствената форма на изкуствен интелект, трети го използват, обаче ми казват, че прилича на Google, т.е. не получават много добри резултати с него. И затова реших да направя едно безплатно обучение на тема как да вземем максимум от ChatGPT в понеделник, сега 5 май в 19 часа. Онлайн може да се запишеш на моя уебсайт, като линка е в описанието, и ще си говорим за различни настройки, асистенти, проекти, т.е. напълно на ново ниво ще вдигна знанията ви за ChatGPT. Очаквайте там!